Здравейте и добре дошли! Изключително ми е приятно, че мога отново да отделя време и енергия за всички вас, които сте последователи на YouTube канала ми за Таро. Днес ще направя едно общо тълкуване на тема любов и се надявам наистина да ви бъда полезна, макар че знаете, че тук няма как да очаквате да чуете и усетите единствено и само вашата история. Но ако съм успяла да ви помогна, дали в някакъв по-малък процент, за мен наистина ще бъде удовлетворяващо. Хайде сега да видим какво ще разгледаме днес с Таро. И направо задаваме въпроса какво ви очаква в сферата на любовта. На база това, което видя, мога да задам допълнителни въпроси, но ще преценя в хода на тълкуването. Добре, да видим. Става много интересно. Ами, да видим каква е ситуацията сега и после какво следва при вас в любовта и тази прекрасна част от човешкия живот като цяло. Знаете, да, сферата на личните взаимоотношения е много важна. Добре, това, което се вижда е настоящата енергия и сега тук, ако не се разпознаете, просто спрете да гледате. Така, за дамите и за господата ще е толкова отделно, тъй като просто няма как да влизаме по полова принадлежност и във всички архетипи. По този начин ще се умее да бъда полезна и на господата, и на дамите, които гледат това видео. Сега ще започнем, разбира се, с дамите, така е редно. Това, което, момичета, виждам тук е следното. Към вас има интерес. И той е много скрит. Може, разбира се, вие, които сте по-сензитивни, да го усещате под някаква форма, но категорично има един мъж, който изпитва много така засилено любопитство и ви следи, наблюдава, дали ще бъде чрез социални мрежи, дали ще бъде там, където може да имате допирна точка, примерно може да сте колеги, няма никакво значение, но има наблюдение и интерес. Въпросът обаче е, че този човек към момента не е готов да се разкрие напълно, не е готов да застане с отворено сърце и душа пред вас и да заяви истинските си намерения, чувства и желания. Като, разбира се, тук ще отваря една скоба и ще добавя, че като цяло тези от вас, които си го разпознават кой е този господин и какъв е този интерес. Според мен има един също много тънък момент, в който той самия да не смее да бъде толкова заявителен и категоричен във вашите взаимоотношения, защото на първо място може да има някакви ограничения в момента, които стоят в тези взаимоотношения между вас, или той да вижда такива. И другото, което е, много често виждам мъже, които избягват сериозни разговори, опитват се да се движат по ръба на бръснач. И като цяло това са мъже, които хем знаят, нали, че не може да се продължава по същия начин. В крайна сметка трябва всичко, което се премълчава, всичко, което се избягва, както казах, като нуждата да изговорим какво мислим, какво чувстваме, как виждаме взаимоотношенията. Т.е. да има честност, да има откритост. И това е така много често срещано при мен. И усещам, че и при вас в момента има такъв момент. Като, пак казвам, идеята е, че може би не му стига смелост или решителност. Тези от вас, които вече така са на 100% сигурни за каква точно ситуация в любовта става въпрос, може да си обясните и като някакви външни пречки, които стоят.
За този човек, мили момичета, вие сте изключително важна, значима, определено сте притегателна сила. Интересно е, че той във вас не вижда само женската ви красота, чисто физически, а най-вероятно е усетил и вътрешното ви богатство. Това е вашия вътрешен свят, който е изключително интересен, многопластов. И това, според мен, е по-скоро силата, която го привлича към вас. Към момента може да имате отдалечаване, може да има поставена някакви граници или да се спазва някаква умишлена дистанция, но на чисто физическо ниво, тъй като, повтарям, твърде вероятно е това, което виждаме и усещаме, интересът да е много силен и от ваша страна към него и той към вас, но да не е толкова явен. Това, което е като пречка и трудност в съюза, според мен по-скоро става въпрос за вътрешни конфликти и напрежение. Това е когато ежедневно вие мислите за него, той мисли за вас. Това носи изтощение реално и моят съвет е да се опитате от време на време да насочвате вниманието си на друго място. Като тук, нали, системата споделя, че докато преживяваме нещата отново и отново по същия по-драматичен начин за нас, това няма да доведе до никакви ползи и никакво развитие, а по-скоро ще доведе до изтощение и прегаряне в някакъв момент. За други конкретно, ако разпознавате тук партньор, с когото вече сте имали някакви отношения, т.е. има предистория във връзка, тогава Таро казва, че при вас може би е имало несъответствия на характерите или сте влизали така в чести спорове, нито един е отстъпвал, нито другия. И всеки се е държал на мнението, което всъщност може да е довело наистина до някакъв разрив и криза в вашите взаимоотношения към този момент, разбира се. Което не означава, че това ще остане. Всичко се променя по всяко време, стига да променим, нали, вътрешното си състояние. На съзнателно ниво, за момичетата, вие искате този мъж да присъства във вашия живот. Другия вариант е да искате да видите, т.е. да имате партньор, хайде до себе си, който е по-смел, по-решителен, който не се страхува да премине през 9 планини в 10-та, нали, за да, да се приближи до вас и да се заяви. Т.е. давате много ясен знак за това точно какъв мъж искате до себе си или този конкретен мъж, ако вие си го разпознавате като ваш партньор, нали, как точно да се прояви. Повтарям, силен, решителен, смел и да извърви пътя към вас. На подсъзнание определено искате радост, пълнота, споделеност. Картата много често говори за срещи, които носят много хубави положителни емоции и преживявания. Картата, разбира се, може да говори и за така желание за физическа близост, т.е. тук може да подчертаем и сексуални преживявания, в което, разбира се, няма нищо лошо. Сега, тук най-вероятно е имал момента и на прегарянето, както казах, особено ако тук се разпознавате отношения в предистория и с предистория. Но може и да говорим за някаква цикличност, това ми е усещането между вас и човека тук, за когото аз така иначе тълкувам картите. Добре, имам още едно интересно тълкуване, но това ми се струва, че повече отива към господата, защо пък и не за дамите. Сега, ситуация повече от двама. Абсолютно възможно е да сте попаднали и в такъв период от живота си, когато вие, които гледате това видео, или човека някъде другаде вече е обвързан, може да има семейства, може да има деца или така сериозни взаимоотношения и всъщност сте в някакъв вид конфигурация, в която не е, нали, така общо приетата, нали, да сме индивидуални двойки. Така че тук може да има и такъв акцент и такова влияние, което всъщност да води до този застой и всъщност да води до това вътрешно напрежение, защото той е малко като душата казва да на този човек, сърцето казва да на този човек, обаче ума казва не. Нали, тук трябва да се мисли разумно, трябва да се спазва някакъв морал или в крайна сметка, ако ще бъдете заедно, то е ясно, че преди това нещо трябва да се случва, като индивидуално, разбира се, разчистване и подреждане в личните животи. Той е там, който някъде си е обвързан. Така че тук и господата и дамите, ако може да се разпознаете, чудесно. Ако не е, значи хващам нещо друго. Шегувам се, сигурно ще има такива от вас.
Добре. До тук ще спра, нали, и сега ще обърна внимание на силния пол. Определено това, което държа тук като линия и смятам, че е изключително важно, е, че вие имате интерес към жена. Жената може да е по-различна от всички жени, които сте срещали. Може да има качества, до които вие към момента не сте срещали в друга жена. Или някакви дадености, някакви дарби също. Тъй като висшата жрица, тя си е много интуитивна, жена на езотериката, на окултизма, жена, която разбира, усеща така и е сензитивна. Т.е. тук не говорим за физически сетива, говорим за други сетива. И според мен тук има мъже, които са привлечени от, може би, от такъв тип жена. Другия вариант е да имате интерес, но тази жена към момента, нали, ако излезем от целия архетип, нали, на висша жрица да е с такива способности, може самата тя по някакъв начин да е далечна и недостъпна за вас. Тоест, просто вие да не знаете какво се случва с нея, как преминава ежедневието и какво има в живота си като моменти, периоди и преживявания, може за вас тя да е много скрита. Въпросът е следния. Трябва да знаете, че щом е така, тя го е поискала, твърде вероятно, и това са нейните граници по нейния начин. Имате напрежение отново свързано с тази жена, с тези взаимоотношения. Ежедневно е при вас. Отново съветвам същото да фокусирате вниманието си към други така занимания, хобита, за да не се изчерпвате енергийно, емоционално и психически. Тук мъжете може би очакват да бъдат поканени, да бъдат призовани по някакъв начин от тази жена, т.е. някак си сте оставили нещата в нейни ръце. Ако тя ме потърси, ако тя ми се обади, ако тя ме повика, нали, ако тя има нужда. Тоест малко като, нали, то хубаво, нали, с егото, но в крайна сметка, ако имате някъде интерес, ами опитайте се и ви да покажете някаква близост. Защото, пак казвам, тази жена, тя е достатъчно мъдра и достатъчно интуитивна, за да осъзнае какво чувствате, какво мислите вие. Така че на нея ни е нужно физически контакт, за да знае какво се случва между вас. И тук малко ми се струва, да, няма лошо наистина да искате жената да ви покани, но от друга гледна точка ми се струва, че има малко прегаряне. Или, хайде, не прегаряне, а прекрачване на някакви граници, малко на егото. Егото е много важно за мъжете, разбира се. Сега тук може да ме хейтите, ако искате мъжете, но важно е за вас. И това е така един много важен двигател. Но в отношения трябва да бъдем споделени и в отношения трябва да има баланс на даване и получаване. Тоест, ако тя ви търси и ви е търсила, търсете я вие. Нали, да не е само едностранно. Добре. Също си мечтаете за радост и пълнота в отношения. Дали ще бъде с тази жена или като цяло вече мечтите и настройките си такива, това знаете вие. Има много огън, което означава, че тук има химия, която се е породила в партньорството или там във вашия любовен интерес към тази жена. Но да, определено страст и смятам, че с тази жена, ако сте комуникирали и там, когато сте комуникирали, най-вероятно сте преживяли много хубави пълноценни моменти, както и ако сте имали физическа близост, разбира се. Добре. Това, което предстои и за двата пола, е, че според мен вие може да останете в едни отношения, които обаче аз не виждам като заживяли щастливо към момента. Макар че, разбира се, това е абсолютно възможно, стига да се полагат усилия и от двете страни, да имате ясното желание за това. Може да сте в приятелски кръг или може да сте в отношения без ангажименти. Другия вариант, картата просто да ми казва, че може да се срещнете на някакво място, на което се празнува. Примерно някое заведение, ресторант или на някакъв концерт, не знам. Но да, може да имате там някаква допирна точка или да е просто момент, който ще бъде преломен, важен за вас и за вашите взаимоотношения. Това, което аз усещам тук е, че и двете страни през следващия период от време, т.е. вие и човекът, когото аз виждам, в крайна сметка ще продължите да си спазвате, може би, някакви граници, въпреки силните чувства.
и желание един към друг. Тук има нужда от промяна на мислене, така мисля, и да намерите някаква, да не се повтарям се златна среда, а да намерите онзи модел, всеки един от вас, който ще му помогне индивидуално да се свърже с другия по нов начин, по един по-добър начин. Т.е. тук има нужда от надграждане. Изхода в отношения, за съжаление, е това, което е. Не виждам, както казах и преди малко, нищо ново и нищо съществено. По-скоро виждам, че всеки един от вас така или иначе ще се връща, дали в мислите си, дали физически, към партньора, но надграждане не. Преди това нещо трябва да приключва. И аз много обичам да казвам, че това е момента на начина, по който сме се свързали. Тоест, за да има ново свързване, първо трябва да има отдалечаване и след това ново свързване по нов начин, който пак казвам да е окей и за вас, и за партньора тук, и за човека. Може би ще има един период на лечение, възстановяване, почивка, но това е период на уединение и е супер единична енергия, което от една страна е много хубаво, защото така или иначе, пак казвам, се вижда доста напрегнати такива моменти. Добре. Тук има чувства, които не са изразени също, ако някой от вас се разпознае. Т.е. може да има много силно чувство за свързаност и дори любов, обич също вече, така за хората, които имат, т.е. в тези взаимоотношения се познават с човека от по-дълъг период от време. Знаете, обичта като чувство е нещо много по-дълбоко и много по-постоянно и много по-издръжливо във времето, докато емоцията, тя просто аз я приемам като реакция, нали? Да, и това не се задържа, то не е стабилно. Да, тук има и дълбоки чувства, но аз мисля, че те не са споделени. Поне това усещам някакси за контролирани и от вас, може би и от човека, и не са изречени или най-малко демонстрирани по този чист начин, по който можем да изразим любовта си към някого и дълбоката си обич и привързаност и подкрепа. Време. Така че тук, ако има хора, които са сами, за съжаление това няма да... И нямат, примерно, към момента никакъв човек, който да ги привлича. Няма да ви отговаря това. Тук има хора, които вече имат някъде интерес към някого. И дори отношения. Добре. Сега аз ще извадя два съвета. Единият ще бъде за дамите, другия ще бъде за господата. Хайде да видим духовните водачи за дамите. Един съвет за дамите и духовните водачи на мъжете тук. Един съвет и за вас. Хайде да видим какво имаме тук. Добре. Ами, при вас съвета е ново начало или поредно ново начало в отношения, които вече съществуват. Но, както казах и преди малко, явно не е случайно, трябва да се свържете по нов начин. Тук явно може да има шанс, потенциал, който така иначе ще се случи, дори без ваше волево участие. Вие ще прецените дали ще го грабнете, дали ще го развиете с партньор, ще го надградите и ще жанете след това плодовете на съюза. Но това си зависи от вас. Но като цяло е послание ново начало или поредно ново начало, но по нов начин. Това е много важно. Добре. За господата. Две аз съм ви слагала. Много готино. Направо. Супер, много благодаря. Аз благодаря на духовните водачи. При вас има нужда от любов, ама така в чистия вариант, нали, на любовта. Тоест, сякаш имате... Първата ми мисъл беше, трябва да се научат мъжете да изразяват любовта си. Трябва да бъдат по-откровенни и да не се притесняват. Тоест, някакси това да излезе от вас, да се разлее. Дали ще бъде с действия, дали ще бъде с подарък, дали ще бъде т.е. някакъв жест, дали ще бъде чрез думи, няма никакво значение, вие ще си прецените точно как. Но според мен вие трябва да си позволите
да покажете чувствата си. Затова ще имате шанс и възможност, разбира се. Отново, също обаче може да има едно такова друго интересно послание, което е свързано и с безусловната чиста любов. Тогава, когато обичаме, без да притежаваме физически, и разбира се, посланието може да резонира абсолютно на това, което казахме и за дамите, е нова любов или по нов начин да съградим отношения, които са циклични. Но вижте колко интересно, за дамите имаме мъжка енергия, а за мъжете имаме женска такава и затова ми беше много интересно и супер много се кефя, честно казвам. Мален, много готино, наистина признавам си, чудесно. Добре, много, много хубаво. Вижте колко интересно. Вие воля, страст, енергия дамите, мъжете чувство, емоция, споделеност. Браво, браво, чудесно. Ох, развълнувах се. Добре. Страшно много ви благодаря. Надявам се, че съм била полезна. Ще спра до тук и ще очаквам. Ако, разбира се, желаете да ми оставите коментарче, за да разбера дали съм успяла по някакъв начин да ви бъда полезна, до нови срещи!